Приятели, новата ми книга Стани про на FIFA 20 е вече тук. Можете да си я поръчате от първи линк в описанието. Трикове, съвети и уроци за играта. О, здравейте, фараони! Как сте? Как е положението? Добре дошли в моя канал. Аз съм Стас. Времето много за мачове от Food Champions и има много големи промени в отбора. Мисля, че ще ви харесат. Но преди това само бързо да ви кажа няколко неща. Първо, видях, че видеото, където реагирам на вашите отбори от Instagram, доста ви хареса. Така че, за да имате шанс да покажа вашия отбор, да го коментирам, анализирам. Просто трябва да ме последите в Instagram и там да ми изпратите снимка с отбора. Това е. Както знаете, за всяко видео избирам отбори на случайен принцип. И другото, ако искате да си купите нещо от OZONBG по-ефтино, може да използвате кодовете ми за отстъпка. Те са 2, единият е STAS, т.е. за 5% отстъпка на всичко в сайта без електроника, другият е STAS 2, 3% отстъпка на електроника. Всички линкове са в описанието, сега взимам джойстика, приятели, и бам, вижте какво става тук. Да, точно така, 4 нови, 94 Робъртсън, Тилмо да Сизън, 96 Делив, Тилмо Диер, 92 Куадрало, Тилмо да Сизън отново и 95 пеле, точно така. Успях да събера коинс, като продадох 91 пеле. Играйте от Food Champions също помогнаха, отделно продадох и Блан. Наистина нямам търпение да играеш четиримата, защото, приятели, мисля, че до този момент не съм използвал нито една от тези карти. 94 Робъртсън, 95 пеле, 96 Делив и 92 Куадрало. Единствено се надявам да няма дилей, защото окей, съм с рикошети, да, случват се, но този дилей понякога, дори да имате най-скъпи отбор в играта, все тая. А, да, естествено, хубаво ще е да не се случва това, което се случи миналия път, още втория матч. Време е за втория матч и отборът на опонента. Е, кажи честно, това ще е загуба. Айде кажете ми, искам мотивация да играя в Чемпионс. Знаете ли какво? Даже не знам дали ще довърша мачовете в този Чемпионс. Още на втория матч да получа загуба е така от нищото. Просто защото играта крашна. Супер, много яко. Когато съм с формация 4-2-3-1, защитата и вратаря са ясни, дефанзивни халфове Де Бройне и Де Йонг, напред Кам ще бъде най-вероятно, т.е. не най-вероятно, 100% ще бъде Кройф. По крилата отляво ще е Пеле, отдясно Неймар и централен нападател 99 Роналдо. При 4-4-2 отново халфовете и защитата са ясни, крилата също, Пеле и Неймар и нападатели Кройф и Роналдо. Отново обаче не мога да реша при 4-1-2-1-2 втората вариация какво точно да правя. Дефанзивен хал ще е Де Йонг, отдясно центъра ще е Де Бройне и отляво дали да е Пеле, дали да е Кройф, дали да е Неймар, може би 95 пеле. Да, знам, че не му е там място, но Неймар и Кройф също. И ако искате още видеа с геймплей от Food Champions, ударете по един лайк. Също така новите в канала първо. Добре дошли, нямаш това, което прави, харесва, може да се абонирате, червения бутон абониране, бързо, лесно, полезно, след това стигнете и камбанката. Айде да започваме. Добре, опонента за първия матч. Виждам три икони. Вандерса, Роберто Карлос, интересно, Неста може би го е пакнал. Хайде, първа атака. Все още не мога да преценя как е връзката. Това повежда на Неймар. Айде, бе, мале, кое му дава да направи фейкшот? Не още от първия матч. Не още от първия матч, Дилен. О, добре, Делихт. Да, има си дилей. Мале, кога подаде Кройф? Леле, този Food Champions. О, този Food Champions, хора. Няма да бъде по-различен от другите. Добре. Роналдо минава между играчите. Нещо ми влезе в окото. Малко ме дразни. Само си довърша атаката, Пеле! Единственото, което ме притеснява при бековете хора, че и двамата нямат high defense for credit, но сега Роналдо! Айде бие, бе! Бие колко пъти! Роналдо! Охо, Кристиано Роналдо! Охо, феноменално! Роналдо, Кройф. Айде извежда отново Роналдо. Кристиано, това трябва да е 3-0. Кевин! Абе, ставай бе, Неймар! Айде, Де Йонг. Тръгвай. Айде, де. Може би още един гол ще има рейдж квит. Кристиано! Греда, ще да щупи гредата. Скачай! Няма да скача. Може би трябваше да подам на Кройф. Охо, Кристиано! Давай. Неймар. Айде, късмет малко, ама... Извинявам се, но да, рейдж квит най-вероятно. Или може би не. Окей. 1-0. Айде, няма да давам фитнес. Направо ме стара да започна втори матч, защото както ви казах в началото, спомните си какво стана миналата седмица. Явно сега няма да крашва играта, поне този матч. Интересен отбор. Не бих казал, че е особено силен. 94 Робъртсън е пакнал. Ханданович на вратата. Кройф сега. Давай. Добре. Охо, Пеле! Айде! Браво, Де Йонг. Не. Мога поне май ще иска да речко и това. При 0-0.
А това въобще не ми е любимо. Трябва да е гол. Кевин! Браво, Кевин! Защото сега най-вероятно ще има Rage Quit. Да видим. Или може би не. Окей, няма да има. Между другото, очаквам този уикенд всеки да играе все едно е финал за световното. Защото, както знаете, Тимо да си за Италия, 99 Роналдо. Охо, Кройф! Охо, Кройф! Какво правиш, бе? Кройф? Какво? Какво правиш, бе, Кройф? Роналдо? Ти за Неймар? Ама какво направи Кройф? Мале, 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 какво направи Кройф, Кройф за защита на опонента? Оплете ми се езика чак. Браво, айде, Неймарски. Роналдо тръгва. Долу е тръгнал и Кройф. О, ще получи, добре. Трябва да е 3-0. Пеле също се включва. Охухухуху, 3-0. Рейдж, които надявам се. Точно така. Айде, отново няма да дам фитнес. Какво става тук? 3 икони. Санети. Виждам също така Хендерсън. 94 Рашфорд е пакнал. Дехея. 94 Робъртсън. Интересен отбор. О, Милитао. Неймар тръгва. Добре. Неймар, това трябва да е 0-0. Супер. Тръгвай, Дейл. Перфект. Паса. 2-0. Речко и четвърта, пета минута. Супер. И отново няма да давам фитнес. Да видим така следващия опонент. Отборът с 95 Пеле. Окей, 95 Пеле срещу 95 Пеле. 95 Александър Арнолд. 94 Робъртсън. Али всеки мач съм срещу Робъртсън. 94 Меси. Вандерсар. Семедо. Импас. Кевин. До този момент супер. Охо. Айде, Роналдо, завършвай! 1-0. Не знам какво става толкова Champions хора. Вкараме всички положения. Хората реч, които идват втора, трета, четвърта минута. Чакай малко странно. Матч номер 5. Тук виждаме колко 4 икони. Десаи, Кембъл, Лампард и Джерард. 96 Гризман, 94 Азар. Агуеро също така. Александър Арно, 95 Тер Штеген, 94 Робъртсън. Много интересен отбор. Кройф сега! Уф. О, каква грешка на опонента! Кофти, наистина кофти грешка. То не че има хубава грешка, но... Трябва да спираме корнер, леди, това ще... Греда! Ще ли ви вкара директно от корнер, между другото. Айде, отново за Пеле. 95 Пеле. Може би първи гол за Пеле. Удар на Пеле, гол! Малко се забави с удара, но нищо. 2-0. Супер. Охо, Кристиано! Завършвай! 3-0. Хора, до момента ми е наистина много забавно с този отбор. Да, връзката не е перфектна, но не е като миналата седмица, поне за момента. Знам, че по-ще стане по-зле. Но за момента е поносимо. Роналдо, това трябва да е четвърти гол. Роналдо, в унстато и вкара се на всяко положение. Миналия Фут Чемпионс имаше мачове, където изпускаше от 5 метра на празна врата. Кевин. Кройф тръгва. Кройф, Кройф. Хо-хо! Има ли засада на Роналдо? Фал, фал, червен! Беше последен. Все тая. Няма да му да е червен. Де Бройне. Смет малко. Топката остана нашия отбор. Де Йонг. Охо, Пеле! 5-0. Дори да няма реч, които хора в момента... Ето и минал седмица имах 7-0 или колко беше. Не ми беше толкова забавно. Сега ми е наистина забавно. Поне за момента. Знам, пак казвам, после ще стане по-зле връзката. Очаквам го това нещо. Но за момента е окей. Кройф! Ах! 6-0. О, само да ми почва да гледа паузи по 40 секунди, постоянно нарочно да ме бави. Еми, беше прекалено хубаво да истина постоянно да реч, които идва 4-5 минута. Това трябва да е гол. 7-0. 8-0. Аз даже се чудя, може би трябва да спра да вкарам, защото така още повече ще се забави матча. Да опитам ли се пак да вкарам? 9-0. Кой искам да ви кажа, че този матч отне повече време от всички взети заедно от този момент. Айде, матч номер 6. Чакаме да видим отбора. И... Окей, 90 Гатузо, 97 Бензема е пак на 85 Варан. Айде, Кройф. Роналдо тръгва. Роналдо е намерен. Охо, какъв пас за... Мале, мале, кога би? Това го видях направо вътре. Какво стана, бе? О, супер пас за Кройф. Вратарят излиза. Той за Роналдо. Окей. Пеле!
Окей. Окей, какво ще види още тази атака? Какво ще види още тази атака? Нека сега ще разберем. Пеле! Супер. Охо! Какъв е този облак, бе? Какво стана? Майко, какви спасявания на облака. Ако и това сега не влезе, 2-0 най-накрая. Какво прави този облак, бе, човек? Охо, грешка. Кройф, това ще е 3-0. Паза, Кройф. Кройф, 4-0, това трябва да е реч куит. Нека да видим. Може би 6-0. Може би не. Айде, победа 6-0. Седми матч и нашият опонент ще играе с Рикард Овермарс. Между другото, в момента връзката няма нищо общо с първите матчове. Дори сега да вкарам, няма значение. Айде, Пеле! Пеле ли беше? Това е 1-0. Още един шанс. Де Бройне от тук! Спасяване. Айде за Кройф. Той се обръща. Охо, какъв гол на Кройф, 2-0. Кройф. Охо, Роналдо. Шанс за трето попадение. Кристиано за Кройф. 3-0. Шанс. Пеле с топката. 4-0. Роналдо. 5-0. Шанс за шести гол. Преди 30-та минута. Роналдо няма как да сгреши от тук. 6-0. 7-0. 8-0. 9-0 и още една атака. Неймар за малко 10-ти гол. Кройф 10-0. Между другото, май за първи път вкарам 10 гола преди 40-та минута. Де Бройне, ще има ли 11-ти гол? Кевин 11-0. Неймар, Роналдо, отново за Неймар. Той връща за Роналдо. Дали това ще е 12-0? Точно така. Хора, знам, че в момента бавя мача с тези попадения, но скучно ми е само да си разигравам в центъра или да му дам той да атакува. Не ми се играе, затова съм пуснал в Champions. Шанс за 13-ти гол, но Роналдо. Кройф, Де Бройне, 13-0. За Кройф. Кройф сега. 14-0, не знам. Просто сега всичко влиза, разбирате ли, дори този удар. Роналдо ще има ли 15-ти гол? Кристиано, 15-0. Хайде, Кройф за Роналдо. 16-0. Ууу, браво! Бе, го изигра между другото. 16-1 и ще ми дабва, човек! Мале! 16-1. И това не ми е рекорда в U Champions, това е резултата в този матч и ми дава и гледа повторенията. Всичко видях. Хора, всичко видях в U Champions, разбирате ли? При 16-0. Той да вкара и да дава и да гледа повторенията. Шанс за нашия опонент. Гледайте сега. Сега ще дава 100%. Окей. Бам! 17-2. Добре, хванах гол 2 в този матч. 17 победи. Най-накрая, края на този матч. 17-2. 7-0, приятели, с това ще завърши видеото. Надявам се, че ви е харесало. Напишете в коментарите какво мислите. Също така може да напишете и вие колко сте в U Champions. А за последни новости около мен, около моите видеа, последите във Facebook и Instagram. Линкове в описанието. Ще се видим отново съвсем скоро. И запомнете от мен. Не казвайте не мога. Няма невъзможни неща. Не позволяйте мечтите си да бъдат просто мечти. Чао, чао.